Законът за чуждестранните агенти беше отхвърлен в Комисията по култура в парламента през тази седмица. Предизборен ход ли беше поредното му внасяне в парламента от Възраждане? Деян Николов е в студиото при нас. Добре дошли. Здравейте. Кажете сега, защо за пореден път, господин Николов, трябваше да вдигате темата за чуждестранните агенти, като е повече от ясно, че мнозинство за нея няма, а така предизборно успявате по много добър начин да скрепите избирателите на тези, които са срещу този закон, а и вашите собствени. Вижте, първо, това няма да е последния път, в който ще дигнем този закон. Да, ще има още избори, така казвам. Да, ако има още избори и не само, в бъдеще, вижте, ние ще го внесем, докато в крайна сметка не успеем да вкараме този закон. Не е толкова невъзможно, както и закона за забрана на нетрадиционна сексуална ориентация в училищата нямаше голям шанс да мине, обаче мина. По същия начин аз смятам, че в дадена ситуация може да се окаже, че и този закон ще мине, но вижте на концептуално ниво всъщност какво ни притеснява в този закон. Щатите имат такъв закон, Русия има такъв закон. Всяка уважаваща себе си държава. Да, навлизаме в това, че все пак колеги правиха така проверка на фактите. Вижте, не е вашия несъответство на този в Съединените щати. Дори да приемем, че не съответства, макар че според мен този в щатите е по-рестриктивен, защото предвижда затвор. Знаете ли го това нещо? Да, да. До 5 години... Господин Костадинов слушах сутринта при Георги Любенов и го научих. Точно вече така. Ги изучавам законите. В щатите предвиждат до 5 години затвор, ако не спазваш закона. Ние не предвиждаме такова нещо. Така че бих казал, че тях не е доста по-рестриктивен. Но ако някой смята, че нашият закон нещо не е наред в него, защо не предложат промени между първо и второ четене и да го направим такъв, че да отговаря на интересите на България? Смятам, че концептуално би трябвало да се съгласим, че всяка една самоуважаваща себе си държава трябва да има такъв закон. Штатите имат такъв закон. Да оставим детайлите на страна. Детайлите са нали важни. Така? Не ги оставяйте на страна. Нека първо да важна ги уточним... е причината, преди която те имат. Все пак знаете, че става въпрос за чуждо влияние. Чудесно, да. Да ги уточним между първо и второ четене. Нека всички, които са срещу тази версия на закона, да го направят във формата, в която смятат, че той ще обслужва интересите на България. Няма второ четене, няма. Дори до няма там не второ четене, да го защото ги е страх, защото всички получават финансиране от чужбина. И защото всички, както и да направят закона, ще кажете, попаднат така, всички, пред ударите му. Всички получават финансиране от чужбина, за вас мога да кажа същото. Вие не бяхте ли също в Москва наскоро? Така е, бяхме. И нека да приемем закона. На чия издръжка, кажа? И да видим на наша собствена издръжка. Нека... Имате документи за това? Платено имаме, всичко? Имаме документи, да. Нека да приемем закона и да видим кой ще попадне под ударите му. Ние нямаме какво да крием и нямаме притеснение. Нека и другите да бъдат така великодушни, да приемем закона всички заедно и да видим кой ще попадне под ударите му. Не се ли притеснявате, когато се говори за този закон? Имате предвид какво се случи в Грузия, например? Вдигате топката много високо на тези, които могат да решат, че е подобна заплаха. Американските НПО-та скочиха срещу закона, както българските НПО-та, финансирани от Америка, скачат срещу закона. Гражданите не са неправителствени организации в огромната си част, така че нека не ги приравняваме. В Грузия нямаше само НПО-та по улицата. Манипулацията на общественото мнение става чрез НПО-та, чрез медии, чрез огромно финансиране, точно с което се бори закон. И все пак, не се ли притеснявате ли обаче? Чиста медии на обществена среда в България? Не се ли притеснявате от това? Ясно, че всички желаем, разбира се. Това ще бъде прекрасен закон и за вас, но медиите. Но ние поправим всичко възможно, да когато някой дойде в студиото ни, все пак да подчертаваме. Ето, например, споменах за това, че сте бил в Москва, трябва да го отчетете. Да, както и бих споменала за всеки друг, който е ходил някъде друга. Да, бяхме на форума в БРИКС по покана на Руската федерация. Наистина там видяхме свободния свят. Чудесно място. Ние живеем под една иллюзия, че сме сега тук в развитие. Сега си представете каква реакция само ще събуди и вашето изказване, че в Русия сте видели свободния свят. Целият свободен да, там свят, видях част от БРИКС. 120-30 държави, които мислят за бъдещето на света и мислят за многополюсен модел и не са доволни от империализма на Съединените щати и на Западна Европа, без да са фокусирани върху тях. Те мислят просто за икономическото си партньорство, сътрудничество и развитие. И света там се развива част много бързо. Света обаче не ги нарича свободни държави. Всички тези неща. Коя останала част? По-малката част. Зависи как я броите. Нали, както и да я по население може да... По население много сметките по-малка. Да са едни, да, но по отношение на по сила, икономическа... По брутен вътрешен продукт, икономическа сила, горе-долу са изравнени, скоро най-вероятно БРИКС ще ги минат. Добре, ще говорим по темата БРИКС съвсем скоро в нашето предаване, но да оставим до тук. Както сам споменахте, неправителствения сектор е така под вашите удари непрестанно. Не. От Възраждане обичате си го, обичате да си тормозите хората, които работят в тази част. Не ги тормозим. На обществото искаме и да защитават и да се борят за правата на останалите. Ето какво направихте вие, например. За какви права се борят?
За правата на останалата част от обществото. Неправителственият сектор не се бори за ничии права. Неправителственият сектор усвоява едни пари и е решил, че такъв начин на живот му е по-лесен и удобен. И изпълняват най-различни политически поръчки само и единствено, защото така по-лесно живеят. Няма там, няма морал, няма абсолютно нищо. Ние се борим срещу това да няма неправителствени организации, които да манипулират общественото мнение, защото когато американската държава чрез Америка за България финансира Център за изследване на демокрацията и те изпратят някой експерт тук да говори сякаш е експерт, а не е проводник на някакви чужди мнения. Никой не изпраща. Напротив, медиите са тези, които сами си канят гостите в повечето случаи. Някак си случайно така се получава, че каните такива хора. Между другото има много центрове, които се занимават с изследвания и в Руската федерация. Всички, които започват с институт за изследване на нещо са... Институти най-вече има в Руската федерация, да знаят. Те са неправителствени организации, само се наричат институти. Нека да не ги бъркаме. Те не са истински институти. Дайте да видим какво направихте вие обаче в Столична община. Така, опитахте се или по-скоро спряхте една стратегия, която е свързана според вас с пропаганда на нетрадиционната сексуална ориентация. Само да кажа какъв е текста, срещу който вие лично реагирахте и съответствие, разбира се, успяхте да го спрете. Чувстват се комфортно в своето тяло и са спокойни по отношение на по-специфичните неща, които ги заобикалят, защото придобиват по-добро усещане за себе си в културен и исторически аспект. Да кажа, че това е стратегия за личностно развитие на общината за периода до 2026 година. Къде видяхте в това, което цитирах, че по някакъв начин е засегната нетрадиционна сексуална ориентация? Така. Първо да допълня само, че става въпрос за стратегията за личностно развитие при учениците и децата в Столична община. Месец след като бе приет закон, промени в закона за училищното и предучилищното образование, които под всякаква форма забраняват реклама, дискусия дори на нетрадиционната полова ориентация в училище и в детска градина. Замкметицата по образование вкарва този доклад, в който една от основните цели е да питат децата и да ги убедят, че те трябва да се чувстват комфортно в своето тяло. Сега не знам доколко сте запозната с как целият този процес протече на Запад, защото те... Общо взето там, на където ние сме се запътили и слава Богу няма да стигнем, те вече оттам се връщат. Защото през последните 7-8 години на Запад не веднъж и два пъти станахме свидетели на ситуации, в които точно с такива стратегии и анкети стигнаха до момента, в който на децата им се вкараха в главите такива мисли, дали те се чувстват комфортно в своето тяло, дали се чувстват като момченца или като момиченца, мислили ли са някога, че може би са момченца вместо момиченца и така нататък. Стигна се до това, че отвориха клиники, в които това става в Великобритания, Щатите, Швеция, Норвегия, Белгия, Франция и така нататък, Австралия и прочие, целият западен развит свят. Там се стигна до това, че деца под 18 годишна възраст започнаха хормонални терапии, с които блокираха развитието на хормоните си в тинейджерска възраст. Стигна се до там, че на по-късен етап вече се подлагат на операции за смяна на пола. След множество протести от страна на родители и след изследвания на научната общност стигнаха до извода, че това не е добре за децата. Някои от тези клиники под обществен натиск в Великобритания, например, затвориха врати. А след това беше и забранено... Забраниха хормоналната терапия под 18. Тоест, ние с това се борим. И това, че сме на първата крачка, на първата стъпка, не трябва да ни успокоява или да ни заблуждава, че ние не сме тръгнали по този път. Привиждате ли чудовища и на места, на които те не съществуват в конкретния случай? Нека по-добре да ни се привиждат чудовища и да ги спрем, отколкото да минем по пътя на западните държави. Не смятате ли, че е много по-адекватно да вземем необходимите мерки сега, дори заплахата да не е толкова голяма, отколкото да минем по техния път. Риска дори да е само 5%, дори да е само 1% да увредим българските деца, си струва да направим каквото трябва. И между другото не е, защото когато аз повдигнах този въпрос в Столичния общински съвет, защото вероятно аз съм един от малкото хора, които бяха прочели стратегията, се оказа, че примерно групата на ГЕРБ също са против, други групи също са против. И всъщност успяхме да повторим това, което се случи в Народното събрание. Политическите сили проявиха разум и съзряха, че всъщност в тази цел на стратегията има проблем. Съответно, коригирахме текста, замкметицата, която идва от НПО сектора, между другото, говорейки по темата, ви, беше изключително... Не сме фиксирани, просто факт.
Идва от НПО сектора, не знам как така се случва. Но тя беше така изключително разстроена, че ще се промени текста, защото ние предложихме оттеглете стратегията, преработете я, за да няма дори това, което там е записано, да няма предвид, да кажем, нетрадиционна сексуална ориентация. Променете думите и терминологията, за да не може да бъде тълкувано по два различни начина, за да е ясно какво точно иска стратегията. Тя каза, не, няма да го оттегля, ще го оставя така. Още повече, в една от предишните версии беше записано за полова идентичност. Тя след това явно го беше сменила, беше го направила полово специфичните неща. Нали, ами опит... човек не сме пред вас, чудите се какви думи да използват. Между другото, в МПО сектора са едни от най-големите експерти, така че това е важно и трябва да бъде отбелязано. Доста съм. А сега се търси пък експерт. Експерт се търси за премиер. Вие как си представяте? Бихте ли подкрепили идеята на Продължаваме промяната? Експерт, равно отдалечен от всички партии, за да стане начало на държавата. Като равно отдалечените експерти, които предлагат за Конституционния съд и за някои други регулатори, Продължаваме промяната винаги говорят, че ще предложат равно отдалечени хора, които са експерти и винаги предлагат абсолютно неадекватни хора. Защо не изпратиха, когато са, да кажем, за експертизата, защо изпратиха тяхна квота в БНБ като подуправител, квота на ДПС и квота на ГЕРБ? Защо не търсихме за една от най-важните институции, не търсихме експерти, които да упражняват... Господин Гюров е експерт. Само, че не е равно отдалечен. Но експерт. Само, че тогава, като имаше сглобка, имаха властта, това беше удобно и се изпратиха техния човек. Експерт, до каква степен е експерт, след като беше отстранен от поста? Колко да е експерт? Експерт, разбира се. Чакайте се, причината за отстраненето беше друго, след това в момента продължава да има дела. Ще видим какво ще се случи. За момента е отстранен. Ще бъде върнат. Не ми казахте, обаче, вие, например, кого бихте предложили, ако се стигне до разговори за равно отдалечен експерт или твърдо ще си седите от Възраждане в опозиция? Може би с Има такъв народ. Разбрахме, че заедно работите във Варна. Ще имаме нужда от стабилно правителство. Това с равно отдалечен експерт, който да бъде предложен за министър-председател, това звучи малко като служебно правителство. Ние сега го имаме това. Каква ще бъде разликата? Никаква. Нямаме намерение да влизаме в подобни разговори. Както добре знаете, България има нужда от много-много по-сериозна промяна по отношение на политически елити, на това как държавата се управлява. Трябва да е ясно кой носи отговорността. Ние искаме Възраждане да бъде първа политическа сила, съответно ние ще излъчим още не е почнала наш кандидат. Кампанията, позволите ми поне в това предаване, защото след това един месец ще слушаме всички ваши обръщения. Това не е обръщение. Това, което искам да кажа е, че ние се борим за това да има ясна политическа отговорност и ние да сме начало на държавата, съответно ние да излъчим министър-председател. Може ли да управлявате или така? Голяма част от идеите на Продължаваме промяната, припознавате ли ги? Взима повод от последното гласуване в парламента срещу председателя на антикорупционната комисия Антон Славчев. Голяма там гласуването идеите, беше между вас и Продължаваме промяната, за зрителите казвам. Да, голяма част от идеите не. Тук говорим за позиции и за хора. Нали, за човешкия елемент. По отношение на политики имаме сериозни различия с Продължаваме промяната по редица въпроси и проблеми, свързани с Европейски съюз, с НАТО, че по кадровите назначения имате еднакво мнение. Не винаги. Както дадах пример преди малко, примерно ние не сме доволни, че назначих Андрей Гюров в БНБ като подуправител, човек, който беше отстранен в последствие. Но когато става въпрос за човек, който ще бъде добре да бъде отстранен от даден пост, да, имаме покриване. Ние сме изключително предвидими и прагматични в нашите политики и когато смятаме, че даден човек не трябва да бъде на дадена позиция, естествено, че ние ще гласуваме за неговото отстраняване. Защо във Варна се има такъв народ, кратък отговор? Целим обединяване на опозицията, защото в местната власт прагматизма трябва да бъде много повече и там борбата всъщност срещу сглобката, срещу ППДБ и срещу ГЕРБ. Единственият начин е да се опитаме да обединим, като най-голяма опозиционна партия, да обединим останалите опозиционни партии. Това означава ли обединение и в националния парламент? Не означава обединение в националния парламент, защото ние имаме своите различия с Има такъв народ на политическо ниво и това е нещо съвсем нормално. Но пак казвам, местната власт е съвсем различна. Там говорим за управлението на града, на общината, говорим за много повече прагматизъм. Там няма толкова много политики. Разбрах. Евгений Минчев ще бъде ли част от вашите листи? Питам ви, защото се появиха подобни информация. Нямам такава информация. Нямате смятам, че е спекулация това. Да. Благодаря ви, Деян Николов, при нас в студиото.